Здравейте и добре дошли в канала ми. В днешното видео ще плетем този тирлик, който е без шев и е подходящ за номер 36, 37 и 38. Ще плета с прежда Alize Baby Best, която е в 100 грама 240 метра, а цвета на конеца е номер 485. Тирлика започваме да го плетем тук от горната част с начало 43 бримки. Ще плета с игли номер 3. Аз съм оплела 6 опакови реда и от двете страни. И сега ще направим разпределението на тези 43 бримки. Плета 21 опакови бримки. Оплетох 21 опакови бримки. Това ще ми е бримката, която до края на наддаванията ще е централната ни бримка. В ляво и в дясно на тази централна бримка ще имаме наддаване. Наддавам, конеца ми е долу и си изплитам тази централна лицева бримка. И по този начин стана наддаване. Наддавам и си изплитам останалите 21 бримки опаково. Както казах, началото е с 43 бримки. След като оплетох 6 опакови реда и на 7-я лицев ред оплетох 21 бримки, наддадох, лицева, наддадох и отново оплетох 21 бримки. И от опаковата страна плетем само опаково всички бримки. Включително и на метките плетем опаково. До края на реда. И от лицевата страна отново плетем 21 опакови бримки. Те не се променят. Растат само тези лицевите бримки. Тук опаковите бримки не се променят. Оплетох 21 опакови бримки. Сега отново трябва да наддам. Конеца ми е долу и си изплитам бримката, която съм наддала предния лицев ред, лицево. Изплитам си централната лицева бримка. Изплитам си тази лицева бримка, която съм е наддала от предния ред. И наддавам и си изплитам останалите 21 опакови бримки. Какво направихме? Изплетохме 21 бримки, нададохме 3 лицеви, нададохме и си изплетохме останалите опакови бримки, които са 21, не се променят тук. И сега тези бримчици станаха 5. 2, 4, 5. И от опаковата страна плетем всички бримки опаково. И отново съм на лицевата страна, оплетох 21 бримки опакови, намятам, докато конеца ми е долу си изплитам лицевата, намятката е готова. И изплитам останалите бримки лицево.
намятам и си изплитам тези 21 бримки опаково. И сега от лицевата страна отново си изплитам 21 опакови бримки. Тук трябва да наддам. Изплитам си тези 7 лицеви бримки. Наддавам, конеца ми е долу. Изплитам си лицевата. Наддавам и изплитам останалите 21 опакови бримки. След като в продължение на 4 лицеви реда надавахме в ляво и в дясно на тези опакови бримки, тук лицевите бримки вече са 9. Повече това триъгълниче няма да го увеличаваме. Започваме да изработваме следващото триъгълниче. Сега тук ще плетем 24 опакови бримки. Нали надавахме в продължение на 4 реда и тук опаковите бримки ще се увеличат плюс 4 тук и плюс 4 тук. Всъщност плетем до тази централна лицева бримка. Сега, т.е. плета 25 опакови бримки. Както казах, бримките се увеличиха след 4 лицеви реда, където надавахме в ляво и в дясно на тези лицеви бримки. Плетем до тази централна лицева бримка с опакова плетка. Започнахме да изработваме второто триъгълниче. Това ни е централната лицева бримка и отново конеца ми е долу. Ще изплета тази лицева бримка, докато конеца ми е долу. И стана надаване. Намятам и си изплитам 25 опакови, които са останали. В ляво и в дясно за новото триъгълниче нададохме на тази лицева бримка в ляво и в дясно, изплетохме 25 опакови, нададохме лицево, нададохме и плетем останалите 25 опакови. И от опаковата страна всички бримки ще ги плетем опаково. И отново съм на лицевата страна, плетем 25 опакови бримки. И тук трябва да наддам. Наддавам и си изплитам останалите 25 бримки. И така, след като нададахме за втори пореден лицев ред, бримките станаха 5. Отново оплетох 25 опакови бримки. Конеца ми е долу и си изплитам лицевата бримка и намятката е готова. Изплитам си останалите лицеви. Изплетох си последната лицева. Намятам и изплитам останалите 25 опакови. И така лицевите бримки на този ред вече са 7. Сплетох с 25 бримки
И от опаковата страна, както знаете, плетем само опаково всички бримки, включително и наметките. Отново съм на лицевата страна, плетем 25 опакови. Плетем до примката, която сме наддали от предния лицев ред. Наддавам, изплетох си лицевата. Сплитам си останалите лицеви. Сплетох си последната лицева. Наддавам и си изплитам останалите 25 опакови. И на следващия лицев ред ще започнем второто триъгълниче. Тук вече бримките станаха 9. В продължение на 4 реда наддавахме. Лицевите бримки вече са 9. Повече няма да наддаваме. И сега ще започнем да изработваме третото триъгълниче. Плетем всички бримки опаково до тази централна лицева бримка. Тоест плетем 29 опакови бримки. След всяко триъгълниче бримките в ляво и в дясно растат с по 4 бримки. Затова тук плетем 29 опакови. Оплетох и 29-та опакова. Това ми е централната лицева бримка. Наддавам и се изплитам. Наддавам и отново тук имам 29 бримки и ги изплитам опаково. И за третото триъгълниче ще продължа да наддавам, докато в средата тези лицеви бримки станат 9 на брой. Оплетох 29 опакови бримки и тук отново трябва да наддам. И си изплитам останалите 29. Оплетох 29 бримки, наддадох. Оплетох си 3 лицеви, наддадох и плетем останалите 29. В продължение на 4 лицеви реда наддавахме в ляво и в дясно на тези 29 бримки и така лицевите бримки в триъгълничето вече са 9. Сега започвам да изработваме четвъртото триъгълниче. Плетем 29 плюс 4, т.е. плетем 33 опакови бримки. Или плетем до тази централна лицева бримка 33 опакови бримки. Оплетох 33 опакови бримки, стигнах до тази централна лицева бримка и сега трябва да наддам. Си изплитам централната бримка, изплетох я, наддавам и си изплитам останалите 33 бримки. И тук отново трябва да наддам. Стигнах до бримката, която съм наддал от предния ред. Изплетох 33 опакови бримки.
надавам и си изплитам лицевата. Изплетох и централната лицева, изплитам и тази бримка лицево, надавам и си изплитам останалите 33 бримки. И за четвъртото триъгълниче ще надавам в продължение на 4 лицеви реда, докато тези лицеви бримки станат 9 на брой. Готово ни е и четвъртото триъгълниче. След като надавах в продължение на 4 лицеви реда в ляво и в дясно на 33 опакови бримки, вече имаме 9 лицеви бримки и в това триъгълниче. И сега започваме да изработваме петото триъгълниче. Плетем всички бримки опаково до тази централна лицева бримка. 33 плюс 4 плетем 37 опакови бримки до тази централна лицева бримка. И за петото триъгълниче плетем 37 опакови бримки. Тоест плетем опаково до тази централна лицева бримка. Надаваме, изплитаме си централната лицева бримка, надаваме и плетем останалите бримки с опакова плетка. А бримките са 37 на брой. Ще продължим да надаваме, докато тези лицеви бримки в средата станат 11, т.е. ще надаваме в продължение на 5 лицеви реда. Стигнах до мястото, където трябва да надам. Изплитам си лицевата, нададох и си изплитам следващите бримки лицево до 37-те опакови. Изплетох си последната лицева, надавам и си изплитам останалите бримки. На този ред бримките са 7. Както казах, ще продължим да надаваме, докато тези лицеви бримки станат 11. И за това последното триъгълниче сега ще надавам за 5 път, понеже искам лицевите бримки да са 11 на брой, с които след това ще изработим табан. Конеца ми е долу, намятам и си изплитам лицевата бримка. Плета останалите лицеви бримки. Сплетох си последната лицева, надавам и така бримките ми станаха лицевите 11 на брой след 5 лицеви реда, където надавахме в ляво и в дясно на тези 37 опакови бримки. В продължение на 5 реда надавахме, имаме 11 лицеви бримки. Повече няма да надаваме.
Довършвам си лицевия ред. Изплитам си бримките от опаковата страна с опакова плетка и на следващия лицев ред ще се видим. На иглата имам общо 85 броя бримки. Сега плета всички тези 85 броя бримки един ред опаково от лицевата страна и един ред опаково от опаковата страна. Тук тези лицеви бримки също ги плетем опаково. И от опаковата страна си изплетох всички бримки опаково. И тук вече ще почнем да изработваме с 11 бримки табан. След като отделим 11 бримки за табан, в дясната страна на иглата имам 37 бримки и на лявата игла имам 37 бримки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изплетох 10 бримки за табан. 11-та я изплитам с 12-та едновременно. Обръщам плетката, не продължавам. И отново 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11-та бримка я изплитам с следващата, която се явява като 12-та. И тук вече местата си личат, няма нужда да броим. 2, 4, 6, 8, 10, 11. С тези 11 бримки ще изработим табан, като на всеки лицев и опаков ред в края на последната бримка, т.е. 11-та, се добавяме една бримка от тук и ги изплетем заедно. Първата не се плети. Това ми е 11-та бримка и тук се добавям една и двете ги изплитам едновременно. Обръщам. Тази първата бримка хубаво се я затяга, да няма разстояние. И 11-та и от тук се добавям една бримка и ги изплитам едновременно. Това правим и от лицевата, както казах, и от опаковата страна. Това ми е 11-та бримка с следващата, която се явява като 12-та и ги изплитам едновременно. Обръщам. Единадесета и 12-та едновременно ги изплитаме. И започна да се оформя върха на пръстите. Така ще плетем, докато в лявата страна ми останат 2 бримки и в дясната страна на иглата ми останат 2 бримки.
Останаха ми по 2 бримки в двата края и тези 11 бримки си вървят до края на табана. И сега ще дадем лека форма на петата, като в продължение на 2 реда взимаме по 2 бримки и ги изплитаме заедно. С тази разлика, че тук взимаме 2 и от тук една и трите ги изплитаме заедно. И тук в края на реда ще направим същото. Взимам 2 и от тук една и ги изплитам заедно. И така бримките ми от табана се намалиха на 9. Останаха ми 2 бримки и тази последната и я сплитам заедно с тези 2. След като на иглата ми останаха 7 бримки, сега ще продължим от всички редове да изкарваме бримки догоре. Ще изработваме тук. Изкарваме от този ред една бримка и я изплитаме едновременно с 7-та. Обърнах. Първата не е плета, затягам си я хубаво, да няма разстояние. И отново 7-та бримка ще я изплета с тази бримка, която я изкарах от реда. Изплетох я. Както казах, така ще продължим догоре, докато свършат всички редове. Стигнах догоре и сега от опаковата страна ще се затварям 7-те бримки. Като взимам 2 бримки едновременно и ги изплитам заедно. Тирлика, който плетохме заедно, е готов. Ако видеото беше полезно за вас, може да се абонирате за канала ми. Бъдете здрави и до скоро!